Ето ме, на едно от любимите ми места в студиото. Светлето и Дани, готови? Ти какво? Ще направим едно ниско въглехидратно брауни за тези, които вечно са на диета, вечно тренират и все не могат да ядат. Ето, това е Криси, която иска да свали 500 грама. На ден. Повече. Малко повече. Малко Криси, измисляш си. Добре, ниско въглехидратно брауни. Така. Добре. Ти? Аз ще подготвя едно ризото с плешко филе, карфиол, стафиди и къри. Значи Криси ще изеде плешкото филе то без сега. Ризотото, защото ти ще сложиш вътре. Аз сложи всичко вътре. Да не може да се разделят нещата. Да. Добре, какво? Започвам с запечатването на плешкото филе, защото на него му трябва малко повече. На тиган с малко мазнинка. Да, добре. Както виждаме, то е като за Флинстоун. Той е много хубаво филенце. Да. Бая пуйчище ще да е било. Бая пуйка е било. А тук си намачкал банан. Банан, да. А тук имаме 50 грама увесени ядки, които набързо ще направим на брашно. Така, добре. Давай. Бързо, бързо, колко да е бързо. Та е много особена апаратура тя. Не всеки път тръгва, знаеш. Я правя са ти тогава. Знам. Ей, ми днес няма Даниела, да го направим на брашно. Даниела, ако положи сила, бе. Аз ще режа карфиол тогава. Не спираш сега. Браво, Светла. Готови сме. То чуче ще дойде и виж какво става. Така, банан и слагаме малко овесни ядки, направени на овесени брашно. Да. Може да си вземете овесено брашно. Слагаме два яйца. Добре. Магалата се пак може да нарежеш карфиол. Не, няма да го режа. Как го режем карфиола? На парченца. Ще използваме само връхчетата. Аха. Да, това ще го махнем. Добре, защо така? Защото много по-бързо се сготвят самите връхчета. Ага, другата по-плътната част. Но другото интересно нещо наше, кое ще ползваме листата от карфиола? Много хора ги хвърлят. Я вижте, тези зелените, които са в началото на гроздчето. Много хора ги хвърлят, а всъщност те имат много силен и ароматен вкус. Пак на карфиол отново. Като зеле, като... Да, точно. Да. Добре. И знаме, че карфиол е от рода на зелето. Всичко знаем. Да. Светле? Задриж. Задриж. Тук ще бъркаме ли сега? Да, слагаме две яйца, един пак пулвер. Две яйца, намачкан банан. 15 грама ленено брашно. Какво го измисли пък и това? Това е? И 20 грама какао. Все или... пак брауни. Да. Или ако имате брашно от Рошков, пак става много добре. А това няма ли да го добавяме? Или сега първо ще разбием тази смес? Това е лекичко. Ще ми харесва. И сега добавяме 50 грама. Диетично брауни. Това е за спортистите. Да. Тук е сладко, нищо не сложи без светло. Не, нищо сладко. Ще сложиме фурми. Браво. И орехи. И по желание, по принцип, всеки може след това си го залее с протеинов шейк. Защото, нали, всеки... Спортист няма да го заливаме с протеинов шейк. Ще го ядем ето така. Много добре ние сме си избрали да си го ядем с мус от крема, сирене и ягоди, които са добре. И накрая... След това за да стане пухкъв ти. Да. Не правиш нищо, нали? Добре. И имаме избор. Никакъв. Така, накрая какво ще добавим белтъци? Добавяме 6 белтъка на сняг. Уха! Готови сме. Готови ли сме? Светле, бъркай си внимателно белтъците. Запечатахме нашето плешко филе от двете страни. И ще го сложим сега. Слагаме го в фурната да се доготви. Трябват му около 20-25 минути. На 180 градуса. Мислиш ли, виж от едната страна колко е дебело. Еми, дебело е, да, затова ще го оставим. 25 минути, добре. Да. Всъщност, то там ти изглежда сурово, защото е най-дебелата част и не може да се запечата хубаво. Така. В тигана, от същия, от плъшкото, защото все пак... Да си оберем хубавите. Да си оберем, да, всичко. Слагаме... Карфиола. Само връхчетата, добре. Само връхчетата. И тука... Това са стафиди, които сме ги накиснали с къри. Това са стафиди с вода и къри. Изсипваме абсолютно всичко. Добре. И оставяме да се задуши. Карфиола. Точка, ще отнеме малко време. Те листенца няма ли да ги сложиш? Сега тях пресни лук и листата ги слагаме накрая. Тук сме си направили основа за ризото, която е с много малко лук, бяло вино, ориз. Точно така, да. И... вода, готвили сме го на 80%, за да ни отнеме по-малко време след това. Добре, Дани, чакай сега да помагам тук. Какво правиш? Режа само крайчетата. А,
за да влезе и да ги подгънеш, но там от една страна нищо не отрязва. Това ще го срежи там, само вие горе-долу, докъде се пада. Малко ми е странно това да ти кажа така. Все нищо не направиха на светло. Виж така, където ни е ъгъла, това го прехлупка. Ага. Браво. Виждаш ли как влизат? Става си като кутийка. Кутийка си стана абсолютно. И сега ще изсипем цялото. Сега го изсипваме това нещо, да. И то се пече на 250 градуса за 20 минути и е напълно готов. Добре, давай сега. Държа кутийката просто. Добре. Така. Добре. О, че хубаво, браво. Това ще светля само 250 градуса в другата фурна, защото моята пуйка да не стане... Ние не сме включили да загрее сега. Моята пуйка да не стане на муйка. Твоята пуйка на муйка може да стане. Кой беше това с муйката? Много беше готино. Не така може просто да го обърнем. Да. И накрая, но не на последно място, слагаме орехчетата. Няма ли малко да го раз... Сега ще го... Мърдаме. Баркалката ще го пламе. И формите. Така. Така. Сега задушихме карфиола. Тук сме си задушили карфиола. С стафидите. Там имаме ризото почти готово. Да. Добавяме. Ще използваме тук водичката малко да се досвари. Точно така. Слагаме си... Ризото с карфиол не съм яла никога и ми е много интересно. Едно от любимите, на мене ми е ризото с карфиол и аншоа. Става уникално. Много хубаво. Наистина ли? Да. Ами защо не сложихме и аншоа? Ами защото имаме пуешко, другия път ще направим с аншоа. Много странно. Тук имаме и стафиди, разбира се, така че е нещо по-различно. Виж това колко се доближава до нашите постни серами, които са с стафиди. Аз много ги обичам. Абе, да. Не е точно сега. Не си точно съгласна. Еми не съм точно съгласна. Ризотото винаги ми има различен вкус от сърмите. Естествено, ако ще има различен вкус. Ако ще да го направим с не знам какво. Ама пък ризото с стафиди не си яла. Ризото с стафиди не съм яла. Сето, моля да си пим и вода. Малко. Така, добре. Да добавим. Така, Гала разбърка ризотото. Ето ти направи. Ето, защото ще свърших тежката работа. Добавяме много малко вода. Не слагаме бульон, какъвто обикновено вие си правите от всичко, а точно ризотото се прави с бульон, тук сложи обикновена вода. Сложихме само много малко вода. Защото не беше преценил и ти трябва още малко. Точно така, трябва ми още малко тесно. Разбира, добре. Така, тук сме си изготвили предварително... Аз сега така го изпекох заради фурната на Дани. Еми да. Имаме си готово, добре. Аз си имам готово. Айде да видя като имаш готово. Ето така, режеме си. Пуешкото на парчета. Изпечено добре, виждам. Хем е сочно, не е сухо, хем... Виждам го изпечено. Да, става. Така. Така. Накрая в ризотото добавяме пресния лук и листата от карфиол. Накрая, т.е. те ще останат леко... Зелени. Еми да, не е много сготвен. Да, още така. Абе, Дани, какво ти става днес? Ама, да, не знам, човек. Не, тигана ми е малко, между другото. Колко пъти да кажа нещо за съдовете? Да, да си подредим ние брауните, докато той се концентрира брауните. Малко. Иска, какво го изрязам? Изрязахме го с един... Да, беше нещо си. Беше кръг. Не, така ми харесва много както си го направя. Аз ще опитам едно крайче. Добре, опитай. Диетично брауни прави Светлето днес. Крис, какво ще прави? Тя ще опита ли от брауните? Да. Защото това е диетично все пак. Наистина е много хубаво. Не. Светле. Така го... Няма най-типичния вкус на брауни, по-ми харесва. Нали? Доста е приятно. Mm-hmm. Дани, може да ти взема малко нож? Не го дава. Питам го вече. Къде ще режеш? Ръска. Разбира се, земи моите ножове са... Така. Мутики, знам. Да, те са мултифункционални. Добре, Дани, защо го нарязва тук? Няма ли да сервираме в друга чиния? Сервираме, да, в друга чиния. Браво, Светле. Ето, Гала, ние сме готови с ризотото. Не искаш да съм толкова доволна от браунито, обаче съм. Е, глупости, защо? Така виждам, те дърпаш, аз го опитвам, казвам много хубаво ти, ела, тук готови сме. Май сега, ако искаш, ще комбинираме брауни с ризото. Така, ризотото трябва да ни е кремообразно. Точно така, винаги. Да. Аз не слагам сметана. И аз не слагам сметана. Много съм против сметаната в ризото. Добавям накрая масълце, разбира се, ти не сложи. А ти обичаш. Така ли? Извинявай.
така става. И пармезан когато... слагам винаги много, ти да. Не слагаш и аз пармезан. Няма да сложа пармезан, защото е малко по-диетично нашето ризото. Не за друго. Сега и всичко ни е диетично, да. Пък вие. И сега подреждаме... Отгоре. Отгоре, лъжкото филе. Е, браво, Дани. По този начин. И това е нашето ризото. Слагам го тук. Я да видим как са. Само погледнете. Май сме много добре днес. Днес сте фантастични, както всеки ден. Само ще пи светове, да. Какво чудо. Сега за награда ще ви водя да гледате кино. О, супер! Може ли? Да. С банда-банда ли? С банда-банда, разбира се. Добре. О, много супер. Хубави. Може ли да си вземе за киносалона нещо? Не, има пука. Не, няма да си взимаш нищо. Да. Ела,